Аз първо искам да благодаря чрез Александър на всички вас и изключително много на тези, които създадоха, не знам даже как да го нареча, голямото надъхване. Може би не знаете нещо, но сега ще го научите. Последните години си мечтая да работя една работа. Прочетох една книга. Тя се казва "Елементи". Поръчваме на всеки един от вас. И на родителите, и на вас. В елемента става въпрос за следното нещо. Всеки човек има един скрит елемент вътре в него. Този елемент представлява пресечната точка между умение и страст. Само че умението не е това, което вие учите в училище или в университетите. Това е нещо специфично и то уникално за всеки един човек. Елементът във всеки един човек не се повтаря. И това не се повтаря само измежду живите хора. Измежду всички, които са пребивавали и ще пребивават на нашата планета, този елемент не се повтаря. Това е нещо изключително уникално. И ако всеки успее да си открие този елемент в себе си, живота му се преосмисли и започваме да го живеем по друг начин. Да, четейки тази книга, опитвайки се да намеря моя елемент, чудейки се, кое е това нещо, което аз умея да правя. И освен това, умея да го правя с страст и ме кара да горя докато го правя, се обърнах назад, погледнах си живота, казах, чакайте да, все пак този елемент не е чак толкова скрит, трябва да се вижда някъде. И започнах да гледам кое е нещо, което ми се повтаря най-много в живота. И започнах подред. Какво правих какво учих в училище? Аз учих в езикова гимназия. Какво правих докато учих в училище? Хич не ме влечеше химията и физиката, признавам си. Аз рецитирах. Говорех. Като завърших училище, започнах да следвам актьорско майсторство. Завърших. Работих в театър. Като поработих малко в няколко театъра, започнах да работя в областта на маркетинг и комуникация. Да се занимавам с търговски процеси, с реклама, с общуване на хора. След това се прехвърлих в публичния сектор. Започнах да работя в общината, секретар, заместник кмет, председател на общински съвет, сега областен управител. И всъщност, докато си прекарвах живота като на лента, ми блесна всъщност какво се повтаря. През цялото време аз съм говорил. Всичкото това, което за мен представлява страст, е да говоря. Хубавото в случая е, че ме чака път за София с друга среща и имам време, в което трябва да говоря. Че можем да се откараме до сред нощите. Та нещо, което не знаете, че тогава, когато си открих или напипах този елемент, аз си пожелах да работя нещо. И това нещо се казва вдъхновител. Не бях го чел никъде. Просто ми си искаше така да говоря с хората и ако мога да ги вдъхновявам и те да откриват своя елемент и да си вършат работата му наистина с страст, да горят с работата си това да ги кара да се чувстват добре. И когато чух за тази програма, наистина се почувствах като вие сте ми първият работодател, който ми дава шанса да работя като такъв. И наистина аз в момента ще си работя тази работа как под някаква истинска форма. Защото аз се опитвам да работя като областен управител и като йога преподавател, но за пръв път в голямото надъхване си е точно мястото, където мога да се изявя като вдъхновител. Дано това да е един хубав летящ старт, аз вярвам, че такъв, защото самият град Дряново е едно изключително място, изключителен енергиен център, от който са тръгнали наистина вдъхновяващи хора, променяйки средата, в която живеем. Не случайно и това е минало през вас да имате желание да променяте средата. Така, в общи линии разказах как ми е минал живота покрай моето вдъхновение. Може би в представянето ще очаквам да говоря за политика като областен управител или за йогата. Като преподавател по йога. Да ви кажа, че няма да ви говоря за нито едно от тях. А всъщност може би ще ви говори за двете. Може би ще ви говоря за политиката от гледна точка на йогата или за йогата от гледна точка на политиката, не знам. Но знам, че искам да споделя с вас едно нещо. И то е една много древна философия, която на повече от 2550 години. Аз като млад човек на 35 години имах щастието да бъда толкова амбициозен, че, не знаете, като се завърти въртележката много силно и ти стъпиш не в центъра и тя те изхвърля. И от толкова много амбиция и работа
се озовах в реанимацията на Галбовската болница. И тогава си дадох сметка, че живота сигурно има някакъв друг смисъл, освен това да работиш и да искаш да се доказваш кой си. Та животът ме срещна с няколко мои учители, на които аз съм изключително благодарен. Единият е 108 годишен индиец, Свами Мурти се казва, той вече напусна земята. Той беше човека, който намести тук чипа вътре в мен и ме отвори за йога. Другият е Геша Майкъл Роуч. Това е американец, който е живял 22 години в тибетски манастир. Титлата Геше означава нещо като нашите професори. Професор по будизъм, да го наречем, не е духовен сам. Та този човек, след като взема тази титла, след 18 години обучение в манастира, неговите лами, учителите му го връщат обратно в Нью Йорк и му казват, имаш една година да направиш $1 милион. И той казва, как така ще правя пари, аз съм духовен човек, аз никога не съм имал бизнес, никога не съм работил. Те му казват, връщаш се там, използваш принципите, на които ние сме те научили и показваш на света, че материалното и духовното не са две различни неща. Те са част от едно цяло. И че парите не са нещо лошо. Ние сме тези хората, които даваме стойност на парите. И ако ние искаме да помогнем на бедните, на болните, към днешна дата трябва да имаме пари, за да го направим. Към днешна дата, казват тибетците, светът се управлява от енергията на парите. Не от финикийските банкноти, не от знаците, от енергията. Хляб да искате, дрехи да искате, каквото и да поискате, на вас ви трябва тази енергия, за да я обмените и да го получите това, което искате. Дали ви харесва това нещо или не ви харесва, няма никакво значение. То просто е факт. Тези, които знаят как да използват тази енергия и този факт, могат да направят много повече от онези, които и се противопоставят и казват, това е нещо много лошо. Аз съм духовен човек, аз с пари не се занимавам. Може би това е едно добро оправдание за това да не искаме да се развиваме. Това е следващия учител, от който научих тази история. Имам още няколко. Единият се казва Лама Оле. Имаме няколко тибетски, които животът ме срещна с тях учители, макар и за кратко време. Общо взето, държах да го кажа това нещо, защото това, което ще ви кажа в момента, не е нещо, което аз съм си го измислил. Това нещо е с корени, с вековни корени, което означава, че много учители са го прилагали в живота си и са го предавали на следващите поколения ученици от уста на уста, тази мъдрост, за да стигне до днешно време и ние носим тази отговорност да предадем тази мъдрост по-нататък. И разбира се, тази мъдрост се изпитва от всеки един от нас, от нашия опит. Човешкият живот е твърде кратък. Това е човешкият живот от гледна точка на Вселената. Затова щракване на един човешки живот ние не можем да постигнем такава голяма мъдрост. Затова ни е необходимо тази мъдрост да живее чрез различните учители. И тя така се развива като един жив организъм, за да можем ние да се възползваме днес от нея и да предам аз на вас, вие на следващите и на следващите, така тя да остане за винаги. А всъщност, тя просто си съществува, защото това е мъдростта на Вселената. Аз ще ви кажа една философия, която обяснява по един от начините, има и други начини. По един от начините обяснява това как работи Вселената. И това, което ще ви кажа, не е просто философия, която ще чуете, ще харесате или няма да харесате. Ще кажете, и това беше много интересно, и ще забравите за тази среща. Това е философия, която аз използвам в ежедневната си работа. Да си върша работата като областен управител, да си върша работата като йога преподавател, в личния живот, опитвайки се да постигна нещо, също използвам тази философия. Тя работи за всичко, защото Вселената не прави разлика между вашия професионален или вашия живот в училище и нашия личен живот. И така. Сега ще ви помоля да направите нещо. Не дейте да запомняте цифрата 7. Готови ли сте? Коя цифра не трябваше да запомните? 7. Чудесно. Ето това е доказателство, че Вселената работи по някакъв малко по-различен начин. Има нещо таинствено, което работи в нея и на което ние не обръщаме внимание. Аз ви казвам да не запомняте цифрата 7. Обаче вие не изпълнявате моята команда. Дори да се опитате да я изпълните тази команда, вие пак ще запомните цифрата 7. Каквото и да решите да направите, вие винаги ще запомните цифрата 7. Защо? Защото Вселената се движи от един закон, който се казва закон за привличането. Подобното привлича подобно.
каквато вибрация излъчим ние, такава вибрация ни се връща обратно, като ехо. Влизаш в пещерата, викаш и то ти се връща обратно. Но какво е ехото? То е много по-силно, много по-голямо от звука, който сте издали вие. И какво се случва в нашия живот? Омръзна ми да бъда болен. Какво се случва? Идва болест. Писна ми да бъда беден и 7 ми стигат парите. Какво идва в живота ми? А какви сме ние българите? Вечно мрънкаме от всичко. И всичко това, от което ние не готуваме и сме недоволни, Вселената ни го разширява и го връща обратно като ето. То става все по-голямо и по-голямо. В този етап от развитието на Вселената има само един единствен процес. И то е на разширяване. Вселената се разширява. Този цикъл от милиарди години тя се разширява. Процес на отнемане няма. И ако вие хвърлите нещо в Вселената, то ви се връща обратно. Няма къде да го изхвърлите. Няма как да се отървете нещо. Няма как да се отървете от себе си. Дори смъртта не ни освобождава от нас самите. Има нещо в нас, което продължава да живее. И това е нашето съзнание, тази наша вибрация. Така че ние трябва да бъдем отговорни за всичко това, което правим. Защото то се увеличава. Всяка наша мисъл, всяка наша дума, всяко наше действие, което излъчим в този момент, Вселената ще ни го оголеми. И не можете да бъдем безотговорни, да си мислим, аз съм така миличко. Ще съртам кучето, че ми пречи. Или тук малко ще открадна 15 минути от училище, че не ми се стои в чаша, поизхляга малко. И да си мислите, че няма да ви се върне това нещо. Не, Вселената ще ви го оголеми и ще ви го върне обратно. Ако сте сритали кучето, някой ще ви срита на улицата. Някой по-голям в училище. Или някой ваш началник. Ако мъничко сте откраднали 15 минути от работното време, Вселената ще ви го оголеми. Нещо ще ви липсва в живота. Някой ще открадне нещо от вас. Ще ви обещават една заплата, пък няма да я дадат. Ще ви обещават един подарък за Коледа, пък няма да я дадат. Така че трябва да бъдем отговорни към това, което правим. По този повод за разширяването ще кажа нещо, което е като истински случай, но звучи като виц малко. И го казвам не случайно. Последните години се интересувам от успелите хора. В световен мащаб. Чита техни, щях да кажа, жития, бития, но то се точно така. Чита техни биографии. Много ме интересува какво е било тяхното мислене и как са живели тези хора. И установявам, че всички са правили горе-долу едно и също. Но тръгвайки от големите хора, Уорън Бъфет, Стив Джобс, Бил Гейтс, Робин Шарма и други такива, чието книжки сме чели, за които сме чули, реших да стигна до малките, до хората, които са успели в нашия град. В случая аз живея в Гатово. Да попадам на един бизнесмен и попадам на един разговор, пием кафе, говорим си и му звъни с сина, който е около 5 клас, 5 или 6 клас беше. Току-що приключил олимпиада по математика. Звъни му по телефон и казва, тате, реших първа задача, реших втора задача, на трета задача не успях да реша Б, пример, на четвърта не реших, на пета обаче не успях да реша Г и Д, на шеста Ж и така нататък. И той каза, браво, сине, прекрасен си, толкова много задачи си решил, гордея се за тебе, до вечера ще да почерпя, какво искаш да ти купя и разговора приключва. След 10 минути ще звъним майката на детето, Демек звъни на мъжа си. И казва, ти знаеш ли, синът ти нищо не направил на олимпиада. На трета задача не е решил В, пример. На четвърта е решил, ама как можа да там драска да опише. На пета не е решил тази, на шеста, тази. Той слуша и накрая каза нещо много мъдро. Той каза следното. Жена, колко пъти ти казвам, винаги трябва да учим детето на едно нещо. Да прави разлика между събиране и умножение. Останалото не му трябва в живота. Значи това е успял и много богат човек. Много богат човек. Много се замислих за това. То ми прозвуча като вист, но е голяма истина. Да прави разлика между събиране и умножаване. Защото Вселената умножава. Тя не се бира, тя умножава. Защо той трябва да прави разлика? За да не би, той си мисли чисто бизнесменска гледна точка. Защо трябва да прави разлика от събиране и от умножение? Защото умножението е важно. Събирането не те води на никъде. То не е бързия път към успеха.
Умножението бързия път към успех. А защо въобще не трябва да вижда изваждането и делението? Защото в момента, в който ги види, става като с незапомни цифрата 7. Това си го запомних и когато имам възможност го разказвам. И така, да поговорим за това как се случват нещата в нашия живот. Ние в момента живеем в едно прекрасно време, в което има минимум две реалности. Две реалности. Два типа хора имаме в днешно време. Едните хора са тези, които постоянно се оплакват, постоянно мрънкат, че нещо не им харесва, че живот им е много труден, че не върви. От тази категория хора обаче има и едни други хора, които са много борни, които са много активни, много амбициозни, работят, успяват, провалят се, падат, стават, отново работят. Цял живот те се трудят, страдат, минават през различни страдания, трупат огромен опит, споделят си го с децата. Накрая, когато те умрат, ние им правим паметници и им казваме, че са герои. Има и още една друга реалност. Има едни хора, които като ги видите, те са просто усмихнати. Те просто спокойно се движат в пространството, правят това, което им доставя удоволствие, радват се на живота.